Ето ви един друг типичен случай. Хотела предоставя пакет. Включва нощувка, консумация в ресторанта и спа услуги в спа център, който се намира в хотела. Сещате ли се какъв е въпрос? Много често задавам въпрос при такава фактическа обстановка. Какъв е въпросът? Не е за данъчен кредит. Колко? Точно. Каква е приложимата данъчна ставка в този случай? 20 чух. 20% първи път. 9% втори път. 7 това беше старото. 9 се сега. Да, така. Искате да ги разделим, така ли? За част 9%, за друга част 20%. При положение, че това е една пакетна цена, в която са включени всички услуги, закона и НАП потвърждават, третирането на пакета като цяло трябва да бъде с една данъчна ставка. И това е данъчната ставка, приложима за основната услуга, включена в пакета. А основната услуга коя е? Нощувката. Но не винаги. Тук говорихме за корекция на данъчен кредит за самата сграда, за самия хотел. А трябва ли да правим корекция на ползвания данъчен кредит по разходите за експлоатация на хотела? До този момент. Категорично не? Колко те са текущи разходи с реализиране? И то свързани с реализирането на облагаеми приходи. Нали така? И в тая връзка нямат нищо общо с продажбата като освободена доставка и затова не правим корекция на данъчен кредит. Абсолютно правилно са аргументи. Строител продава апартамент на изплащане за няколко години. Тоест клиента ще си плати за някакъв период от време по част. И сега, какво е попитал колегата? Кога се издава фактура или фактури? Вие кажете. Трябва ли да се издават фактури за всяка една вноска по изплащането? Да. Защо да, според вас? Има сделка. Добре. И всяка една вноска за изплащането е отделно данъчно събитие, според вас. Съгласни ли сте с колежката? Някой спомена за авансови плащане. А са ли авансови плащане? Авансово плащане разбираме тогава, когато клиента плати преди да е получил стоката или услугата. А когато имаме продажба на изплащане, ето колежката вече намеса да зададе уточнение, когато имаме продажба на изплащане, означава ние даваме стоката и след това в бъдеще клиента ще си доизплаща. Има сделка, има сделка? Може да има отлагателно условие. След като бъде платена последната вноска за този период на изплащане, тогава ще се прехвърли юридически собствеността. Но така или иначе, безспорният факт е, че апартаментът е предаден на купувача. На практика този вид финансов лизинг и това нещо, което в момента разглеждаме, продажба на изплащане, и двете от ДДС гледна точка се третират като доставка на стока с едно начисляване, веднъж начисляване на ДДС в самото начало при предаването на вещта.